като цяло отговорността на един духовник, без значение дали материално той отговаря за един такъв манастир или за, дори за един човек, дори за една малка църква, отговорността е огромна. Защото нашия дълг е не пред човеци, нашия дълг е не пред времето или пред пространството или пред нещо друго преходно, а нашия дълг, нашият духовен, да кажем, ангажимент е пред Бога и пред Божията майка. Защото ние знаем и изповядваме и вярваме, че всеки един е поставен на своето служение в църквата от Бог и от Неговата пречиста майка пред Света Богородица. Достойно ест Яково истину блажити тя Богородицу. Троянската ставропигиална света обител е третия по големина манастир в България и най-големия манастир в северната част на страната ни. Първият манастир на това място е основан през 10 век във времето на светия благоверен цар Петър, по-късно разрушен от османците, когато завземат нашите земи, и отново заживял в 1600-та година, когато по чуден начин сред руините на древния манастир при двама монаси отшелници пристига чудотворния образ на света Богородица Троеручица, който ние и до сега имаме като сърцето на нашата света обител. Сърце, без което нашия манастир не може да съществува и не може да функционира нито духовно, нито материално, нито по какъвто и да било начин. Нашия манастир споделя историята на многострадалното ни отечество в пълнота, защото в годините на своето съществуване той става средище на революционното движение в района. Тук е основан тайн монашески революционен комитет от Яродякон Игнатий Василевски, който е бил председателстван от бележития троянски игумен архимандрит Хаджи Макари. Архимандрит Макари, заедно с братята на Светата обител, са участвали активно в освободителното движение. Разбира се, не са участвали в боеве. Те са влагали усилия и средства в обезпечаване материалните нужди на войниците, на четниците. По този начин Светата ни обител става съпричастна и към борбата за освобождението, като дава, разбира се, и своя дан в тази борба. Манастирът, за кратко, част от манастира е обърната, както пише в историята, на лазарет, на лечебница, в където са се лекували войници. Така, Троянския манастир, трояно-манастирските игумени и братя винаги са се отличавали с висок патриотичен дух, с много високо родолюбие и активна грижа за поддържане на българския дух, на българския пламък в местното население. Своеобразен кулминационен акт на този родолюбив дух е също и откриването и многогодишното съществуване в Светата обител на три училища, което е изключително забележително. Наличието на тия три училища трябва да ни говори абсолютно недвусмислено, че будният родолюбив дух на троянските монаси не е бил сломяван, колкото да са били тежки обстоятелствата, в които им се налагало да съществува.
Призванието на монаха в цялото съществуване на монашеската институция е най-вече и преди всичко молитвата за целия свят. Молитвата за всеки човек, който е живял и който живее по земята. И това основно предназначение на монасите в света не се е променило и дай Боже никога да не се променя. Материалният израз на духовното обгрижване обаче на народа значително се е променил, тъй като и хората значително са се променили за два века, пък дори и повече. И духовните търсения са станали други. Нуждите, житейски и духовни, също са съвсем различни. И изпълнявайки своето призвание да благовестим сред народа и да бъдем благовестници на Христовото Евангелие, ние, макар и монаси, търсим и слава Богу, църквата ни дава да намираме начини, по които да достигаме до съвременния човек. И ето в нашата света обител, основното послушание, което всички ние имаме, поставено от нашия игумен и от Пречистата Богородица, е именно, разбира се, богослужението и след това духовното обгрижване на народа. Основното задължение и послушание на всеки един от монасите в нашата света обител е грижата за всяка една християнска душа, която влиза през дверите и стъпва в честните двори на светата обител. Разбира се, за да се трудим и да помагаме на хората, от нас изисква да се самосъвършенстваме, т.е. да напредваме. По волята на Пречистата Богородица, нашия манастир е един от най-посещаваните в страната ни. И това ни дава прекрасна възможност да осъществяваме евангелската мисия на благовестието сред народа, който жадува добрина, жадува милост, жадува божествена любов. И ние се стараем да даваме на хората достъп и път до кладеница, от който те да си почерпят от извора на Божията любов. Замисляте ли се, скъпи приятели, че Света Мария Египетска всъщност е въплъщение, олицетворение на всичко това, за което си говорим през последните седмици? Представете си пред Йерусалимския храм каква метаноя, каква метаморфоза се случва с този човек. Какво е преживява? Представете ли се, заставаш пред храма и изведнъж не можеш да влезеш вътре. Една невидима стена, както пише житиеписца, те спира и не можеш да влезеш. Какво ли е преживява душата и в този момент? През какви ли чувства е преминала? И представете си каква вяра оставила всичко и заминала за Йорданската пустиня. Аз съм възпитаван в силно вярващо религиозно семейство. И не помня някога да съм живял без да познавам Бога и без да имам отношение с Него в сърцето си. С постъпването ми в Софийската духовна семинария, тази предадена ми вяра започна да придобива един изключително хубав, личен, осъзнат вид. Това, което ми беше предадено от моите родители, се облече в едно красиво богословие, в една красива хилядолетна мъдрост, която мъдрост може би стана тъй, че ме насочи в третата година от обучението в семинарията към пътя на монашеството. И възлюбих монашески образ, възлюбих монашеския начин на живот и твърдо убедено знаех в себе си, че някой ден аз ще бъда монах. Бог ме благослови така, че да приема монашество в ранна възраст.
току-що навършил пълнолетие. Оставиш всичко и да се стараеш да осъществиш всички добродетели като една. Това е покаянието, което изисква от нас. Господи, помни. За преосвещение наше епископ Сиони се чести и губен на тая света обител, за честното свещенство, за дяконството Христа, за целия клир и народ на Господа да се помоли. Монашеският начин на живот би следвало да бъде живот добродетелен. Но и ние, монасите, като всички хора в света, правим грешки. Бъркаме, грешим. Но красивото и ценното в общението с Бога и на живота в църквата е това, че когато сгрешим, имаме възможност да се покаем за греховете си. Да вървим пътя на покаянието, който път ни обновява и ни дава възможност за нов живот. Живот освободен от грешните, неправилните постъпки в ежедневието. Не бива да очакваме от духовника, от монаха да бъде светец, но ние да даваме на хората с живота си пример, пример в упованието на Божията милост. Може би някой човек, като поглежда отстрани, си казва: леле, от какви неща се лишават? Боже, виж как живеят. Те там, в манастир, затворени. Или пък постят, или пък се молят часове наред, в неделя вместо да си почиват. Такива неща, които аз самия съм чувал често пъти от хора, с които Бог ме е срещал в моите дни. Но благата, с които Бог утешава християнина, монаха, са толкова красиви и толкова приятни, че се струва човек да се бори, да достигне до тия блага. Майсторе, тоя кабел, дето е там горе, да го съберем по стената малко, да не е така. И е там, вижте, е в края. Често хората си мислят, че монасите са едни тъжни хора, хора за оплакване, които са потърсили святата обител след някакъв житейски катаклизъм, след някаква житейска незгода, грешка. Безспорно, отиването в манастир е следствие на катаклизъм. Катаклизма, който настъпва в душата от срещата с Христос. Това е безспорно. Дъжда съсипва цветята. Но монасите са едни щастливи хора. Ние, монасите, сме щастливи хора. Вижте това как е клюмнало. Уния на там, това трябва да се почисти. А отделно това? Често пъти се случва родители, когато техните млади синове, дъщери, постъпват, стават монаси, постъпват в манастир. Родителите да реагират сякаш той млад човек не е тръгнал в манастир да води един хубав начин на живота, е тръгнал някъде да умира, на заколение едва ли не. И това продължава до тогава, докато родителите, след като мине, след като наследника им приеме монашество и след като родителите се срещнат веднъж, два пъти, три пъти с него и видят, че детето им не просто продължава да живее и да се радва, ами живее и се радва много по-стойностно и много по-пълноценно, ако щете по-качествено от това, което е било преди да заживее в монашеския живот и в светите обети. Тогава родителите се успокояват. Тогава и те успяват да се преживеят тая радост, която преживява един монах, обричайки дните си в най-радостното и сладко служение на Бога. Или на самия шести. На шести ще е така лудец. На пети вечерта Галева е по-разумна. Нали? Да. В навечерието, то се светла седмица, де се съблажва, де се... Избора на човек да приеме монашество е продиктуван от любов.
любов към това служение, към този начин на живот, към този образ на служение. И както с всяка една любов, и тук никой не е в състояние да отговори на въпроса защо обичаш, да даде конкретен отговор на въпроса защо. Та, преживявайки влюбването в монашеството, човек не е способен да обясни точно и конкретно защо той е избрал монашеския път. Тъй като любовта, като всеки един Божий дар, не се обяснява тъй просто. Тя се живее. Идеята за любовта е най-красиво дефинирана в Свещеното писание и в посланието на апостол Павел, първото му послание до коринтините, където има така наречени в 13 глава химн на любовта, където се пише много красиво за любовта, че любовта е дълготърпелива, много милостива, пълна с благост, не завижда, не се горде, не търси своето, зло не мисли, на неправда се не радва, се радва на истина и прочее, и прочее, и прочее. Любовта не е абстрактност. Любовта е да си готов да се жертваш най-вече. Да си готов да жертваш дори нещо малко, в името на нещо по-голямо, в името на някой друг, в името на Бога, на ближния. Много хубаво духовно упражнение в този химн на любовта, тая 13 глава от първото послание до коринтините, човек, който има желание да отвори и там, където пише думата любовта, да замени любовта със своето име и да види дали името му пасва на всичко това, което е написано там. Това е пътя на любовта. И там няма абстрактност. Там, където пише любовта, не завижда, не се гордее, зло не мисли, не търси своето, на неправда се не радва. Замени думата любов със своето име. И виж, вървиш ли по пътя на любовта? Успяваш ли да вървиш по пътя на любовта? Или тръгвайки по този път, някъде леко си се отклонил. Бог винаги те чака да се върнеш на пътя на любовта. Колкото и черни точки да имаш на таблото, в момента, в който повикаш за помощ и кажеш, вярвам Господи, помогни на неверието ми, Господ няма да гледа на таблото. А ще гледа любовта, ще гледа сърцето и ще се опита да те върне обратно в пътя на любовта. И пак въпросът е до личния избор, той не може да ограничи нашия избор. Ако ти не искаш да вървиш по този път, той няма да те накара на сила. Не дойде за да му служат, но да го служи. Църквата е една уникална институция във всяко едно отношение, тъй като най-вече тя е богочовешки организъм. Един от най-важните белези на църквата е свещената иерархия, която ни позволява да имаме приемственост в поколенията. Тоест, църквата не се ограничава в това да поставя, например, старостта на почет, а младостта да презира или обратното. Да поставя младостта на почет, пък да презира старостта. В своята хилядолетна история църквата е изградила изключителен механизъм, ако мога така да се изразя, за това как да използва най-доброто и от двете. Мъдростта на старостта, заедно с силата на младостта, раждат един много добър плод. Ние, младите духовници, сме неспособни да се справим с голяма част от изпитанията, които ни се поднасят, ако нямаме зад гърба си мъдростта на нашите наставници. Затова апостол Павел казва, помнете вашите наставници. Ние сме неспособни, чисто житейски, чисто от гледна точка на опита, да се справяме с някои ситуации, които ни се поднасят. И без мъдростта на по-старите, на нашите наставници, ние сме загубени. А пък нашата младост ни дава сили, физически, пък сигурно и духовни, да издържаме повече, да сме по-яки, както се казва. И по този начин да сме в помощ на своите наставници. Да имаме гръб да носим, както се казва. И най-красивото в църквата е, че тя успяла
да вземе едното и другото и да създаде един изключителен духовен организъм, който духовен организъм да дава плод, да дава добър плод. Съдбата на света е отдавна начертана. Не казвам, че има предопределение за това какво да се случи и как да се случи. Бог допуска каквото и да се случва, както и да се случва, по каквато и причина да се случва. Ние никога не трябва да забравяме, че последната дума принадлежи на Бога. Контролният пакет от акции в този свят е Негов. И няма кой да му го вземе. В крайна сметка, той решава и той казва каква ще бъде съдбата на света. Да, той ни насочва, той ни показва. Опитва се милостиво да ни насочи, да ни побутнете, както баща побутва детето си в правилната посока, тъй че да не се спъдне, да не падне, да не си щупи някой, не дай Боже, крак, ръка. Бог ни насочва по същия начин. Дава ни посока, дава ни път. Той знае, че на 200 метра пред нас, на 2 години след нас предстои някакво изпитание. Той знае всичко, тъй като той наблюдава времето и пространството не като част от тях, а ги наблюдава отстрани. За него те са видни в цялата им пълнота. И той ни предупреждава, когато имаме проблем, когато допуснем някаква грешка. Той не ни наказва. Нека да не си мислим нещо такова. Знаете, че и за един родител това да накаже детето си е една много крайна мярка, която вече нищо друго не помага. Бог ни дава такива едни вразумления, такива едни изпитания, с които да ни върне в пътя на любовта. Там от дет сме мръдна. За християнина утрешния ден не е важен. Защото всяка вечер, когато един християнин си ляга в леглото, се моли, сякаш на другия ден няма да се събуди. Тъй като ние не сме владетели на следващата секунда. Така че за християнина въпроса за размерността, за смутността на времето, дори не стои на дневен ред. Да, ние живеем в този свят и е нормално да ни притеснява това, което се случва около нас. Ние се молим Бог да е милостив и да ни избави от целия ужас, сред който се налага да съществуваме. Но ние знаем, че утре е факт само за Бога. За нас, в тези тела, в този живот, на този свят, утре е догадка, желание, надежда, но не е действителност. Така човек успява да оползотвори в духовно отношение своето ежедневие много по-добре. Когато осъзнава, че той не е владетел на своето утре. Да влагаш всичко в несигурното утре е също толкова неразумно, колкото да хвърляш по една лъжица сол в реката всеки ден и да мислиш, че тя ще стане солена. И когато имаме вяра в Бога и доверие в Неговия всеблаг Божий промисъл,
доверие в неговата нежност спрямо човека, тогава и смирението, и любовта наша човешка, те се раждат естествено. Тогава твоето сърце е спокойно, дава възможност в него да се родят най-красивите цветове.